И едно бързо включване. Намираме се в центъра на град Благоевград и след малко ще ви покажа един просторен апартамент с голям потенциал. Апартаментът е огромен. Нека да започнем с кухнята, която има отворена врата към дневната, което в последствие може да се превърне в една чудесна всекидневна. Имаме тераса с изложение към улицата. Тук имаме мокро помещение, отделна тоалетна, голям просторен коридор. Това е първата спалня. Това е втората спалня, като към нея имаме още една голяма тераса. Тук имаме баня с тоалетна. И третата спалня. Вашият нов дом е с чиста площ от 130 квадратни метра, като към него имаме 4 броя мазета и тоалетна. Ако предлаганият апартамент ви е харесал и представлява интерес за вас, побързайте и се свържете с мен, Васил Трендафилов.